Не бе. Ало, господин Тачо! Ставай, бе, човек! Що спиш тука? Тачо! Ставай, бе, ей! Ало! Балоните, къде сте? Тачо, ставай, бе, човек! Какво правиш, човек? Защо спиш тука? Чувай си горе във вас да спиш. А? Що? Чувай вас да спиш тука, сега лежи. Ще изгонят някой тук, ще... Някой ще дойде, ще тъпука тук, ще ти би. Чакай. Сега ще изтаря телефона и дей, ще... Колко цигари имаш? Една. Ставай, бе, Тачо. Ало, ставай. Айде, чувай във вас да спиш. Няма смисъл тук да спиш. Еми, остави го да спи тук. Не, бе, ей, айде да видите да се спараме. Мартине, Калина, спре се.